Към топ темата на международния обмен. Северна Корея взриви, видяхте в новините преди малко, съвместния офис за връзка с юга. Професор Нако Стефанов, преподавател в Софийския университет, един от най-добрите познавачи, смело може да се каже професора на региона, е тук при нас, за да ни каже, има ли опасност от, то не знае, то е вледеняване на отношенията, само че те могат да станат много горещи, ако не дай си Боже, избухне нещо по-сериозно. Как между другото, като анализатор, коментирате това взривяване на съвместния офис за комуникация между Севера и Юга, спира диалога на първо четене? Да, това означава спиране на диалога. Имайте предвид, че това е в отговор на това, че бяха пускани балони с агитационни материали от посока Южна Корея. При това с разрешение на граничните власти на Южна Корея. С разрешение? Да, т.е. те не ги спираха, нека така да кажа. Да. Не ги спираха. След като не ви спира, значи те ви разрешават. И от тук отговорът беше, както виждате, доста рязък. Нали, с това взривяване, това е в Кесон. Там си има една такава сграда, където там няма дипломатическо представителство между двете страни, но именно тази сграда, така да се каже, играеш ролята на нещо като място, където да комуникират помежду си. Знаете, че там имаше среща даже. Между... Новооткрита сграда беше преди няколко години и всички гледаха с голям интерес. Гледаха така с оптимизъм, деца казва. Заговори се даже и аз съм ги коментирал тия неща за възможността по формулата една страна, две, т.е. една страна, две системи да се създаде една такава, как да кажем, хибридна държава, където да са две различни системи, да е една страна и така нататък. Но сега тази крачка, както виждате, това означава фактически поне за даден момент прекратяване на отношенията. Добре, как да тълкуваме това взривяване, освен спиране на диалога? Някой казаха, това е за вътрешно политическа употреба в Северна Корея. Не се притесняйте, тук трябва да бъде наложена сестрата на Ким Чен, като силен профил, като едва ли не издава заповедта. Други казаха, не, за съжаление, нещата са много по-сериозни и трябва да гледаме в перспектива, мобилизират се сериозно в Севера за военни действия. Аз не бих казал, че Север, за какви военни действия да се мобилизира Севера. Това е много странно. Фронтовата линия крепост ще я направим, ако трябва армията ще отговори на каквото и не знам. Не, вижте, според мен, имайте предвид, че значи един говорителя на външното министерство на Китай, Джао Лидзян, заяви, че той се надява, че всичко това ще все пак ще доведе така, че този случай, този инцидент, така няма да влуши толкова взаимоотношенията между двете страни, че да се стигне така, до някакъв сблъсък. И Песков го каза в Русия, ама какво значи това, какво казват Китай и Русия, които нямат винаги толкова много контрол над Севера? Да, определено КНДР трябва да кажем, че е доста независима в своите действия страна, но все пак тя се съобразява с тези два, нека така да кажем, свои съседа големи. Аз все пак ги разгледам тези неща на фона на, как да ви кажа, цялостната глобална обстановка. Преди време в един мой анализ бях казал така, че има възможност за 4 варианта тая глобална обстановка. Първият вариант това е да се върви към многополюсен свят, многополярен свят. Вторият вариант, който го смятам с най-голяма вероятност. Вторият вариант с втора вероятност, това е щатите да запазят, така да се каже, еднополярния свят, който е с доста по-малък вероятност. Третият вариант – глобален хаос. И четвъртият с най-малка вероятност, обаче не от... И една не е, така се каже, термоядрена война, която доведе до унищожение на човечеството. Но тук като че ли се върви към именно по-скоро глобален хаос. Още повече, че вижте, действително там напрежението, ето стана дума тук за това, че между Индия и Китай, знаете, сега има сблъсък, където трима индийците докладваха, значи съобщиха за трима убити, един офицер и двама войници. Китайската страна не съобщава за убити или за ранени, но по утвърждение на индийците имат и те жертви от техна. При това тази там е битка била, така да се каже, с камъните, рукопашни, не са се стреляли. Рукопашна борба са водили, да кажем, на граница. В Южно-Китайско море се срещат интересите на Китай. Да, в Южно-Китайско море също имаме там, де се казва... Напрежение. Връщам ви обаче на Корейския полуостров. Нали имаше разведряване, нали имаше преговори, които втората среща, айде, провали се между Северна Корея и Тръмп поне като резултати, обаче всички казаха, ще има диалог, няма, ще се намери някакво решение и на процеса по намаляване на ядрения арсенал, намаляване на санкциите и изведнъж всичко на трупчета. Ами вижте, явно тук има и такъв един момент от гледна точка, нали, това е моя разсъждение, от гледна точка на КНДР, те се надяваха, че ще бъдат свалени санкциите.
От гледна точка, примерно, защото все пак там отношенията не са Южна-Северна Корея, няма що да се лъжим, това са Щатите и Северна Корея. Нали? Те са така по отношение на, нека така да кажем, отказа от ядрени оръжия, то даже и термоядрени, тъй като знаете, че те проведоха даже и термоядрен опит, фактически 300 килотона, което беше оценено като термоядрено оръжие, термоядрена установка. Значи, щатите изглежда се надяваха, че ще могат да окажат така въздействие, нека така да кажа, не натиск, а въздействие, те да се откажат от това да са ядрена страна, но нито едната, нито другата страна постигна своето. И от тук, според мен, и тази реакция, така го обяснявам аз. Това е застраховката на режима в севера. Режим е при всяко положение, тъй като действително е сериозна хватката, но и голяма част от населението все пак стои зад него, щом още го има. Факт е, че падат, всеки режим пада, когато голяма част от населението е срещу него. За момента обаче не е паднал, което е много интересно. Как виждате да се развие кризата? Остават още няколко месеца, 4-5 месеца до изборите в Съединените американски щати. Могат ли севернокорейците да си договорят някакви условия, да им се намалят санкциите, те пък обратно да намалят темпото, с което правят някакви провокативни действия в очите на Запада? Сега, от гледна точка на това, което става в момента в щатите, аз мисля, че това като че ли остава на заден план за Съединените американски щати, взаимоотношенията с КНДР. Така че не мисля, че тук поне вероятността, да кажем, да се фокусира, да кажем, един Тръмп сега в тези взаимоотношения, едва ли е висок. Без естествено да се отрича и такава възможност може да има, но според мен е така, ще тлее този конфликт, поне до тези избори, когато ще стане ясно кой ще остане, кой ще бъде в щатите и така нататък. Така поне аз ги прогнозирам нещата, че ще бъде тлеещ конфликт. Сега не бива да се забравя, че от страна на Южна Корея, на Република Корея, президента Мун Джин, той доста беше заложил на тази карта на едно подобряване на отношенията, снижаване на напрежението. Знаем, че там Корейския полуостров, това е една от най-болевите точки на света, може би след Близкият изток. Това е именно, дето се казва, по Корейския полуостров. Той доста беше заложил, но трябва да кажем, че и той имаше и своите противници. Имате прича, в Република Корея също има противници на тая политика, която той водеше. Има привърженици на един доста по-твърд курс и така нататък. Той реши да бъде точно обратното. Един по-мек курс, да се снижи напрежението. Мунджи, но спечели изборите, дойде на власт с такава платформа. Да, дори леко влизаше в опозиция с неговите американски партньори. Той казаше, по-добре да има диалог. Ние сме един народ, макар и две държави. Това е така. Това е един народ. Това е един народ, безспорно. Да. С единно корейско самосъзнание, въпреки че са разделени. И смятате ли, че е възможно, в крайна сметка, исторически, понеже вървим към край на разговора, голяма е темата, но да има някакво помирение, защото войната 1950-53 свършва с едно примирено, не е смирен договор. Много хора не осъзнават, че тези две държави де-факто са във война все още. Ми вижте, аз би го казал така. Самото разделение беше създадено в резултат на геополитически конфликт. И според мен, ако има помирение, то няма да се реши между двете страни, а ще се реши на едно по-високо глобално равнище от това как ще бъдат решени тези геополитически конфликти. А геополитическия конфликт не свърши ли 90-те години на миналия век или продължава още? Напротив, ние наблюдаваме това, което е в момента. Наблюдаваме, да. Точно да кажем, бих казал така, задълбочаване на геополитическите и геоекономическите противоречия. Благодаря, професоре. На мен лично ми вдъхнахте оптимизъм, че няма да има ескалация, че така има ескалация, да, но няма да има. Мисля, че няма да стигне до някакви горещи действия в никакъв случай. Да, това е най-страшното, което не дай си Боже. Професор Нарко Стефанов, благодаря много за вашето участие. Да, благодаря, в предаването. Да видим какво остава до края.